Седа си в София, пуша трева, при което виждам такова, униформени полицаи. Естествено, фърнам тревата, идва полицай и ми вика: момче, тук нещо ми смърди на трева. И аз викам: господин полицай, това, че на вас ви смърди на трева, господин полицай, на прокурора нищо не му говори. Разбрахте ли? Следващия момент, втори път ви разказвам. Седя си с моя приятел в Обеля, пак сме се напушили. Аз пуша вече 25 години. И спира пътелката до нас: здравейте, как сте, момчета, какво правите? Говорим си и следващия момент. Полицая почва да рови около мене за някакви работи. И аз гледам такъв. Сега спомням, викам: какво ровиш са там в бокуците? Викам: не се занимаваш с глупости. Викам: няма смисъл. Продължава рови. И аз чисто любопитство исках само да го попитам. И го попитах: добре сега. Ако намериш нещо там, там до мене, как ще докажеш, че това е мое? Искам да знам просто как ще го докажеш. Намериш наркотици, намериш бомби, хекатомби, всеки такива работи. По какъв начин ще докажеш, че това е мое? Това, че на 1 метър има нещо там, по какъв начин означава, че е мое? Следващия момент. Това, че стаята ми е отворена цял ден. Всеки може да влезне и всеки може да сложи нещо. Разберете ли? Нямам нищо там. Имам само дрежките, като, обикновените работи. Те въпроси ми беше следния. Господин полицай, в случай, че намерите нещо там, аз съм на 3 метра, не отричам, как ще го свържете с мен и как ще докажете, че това е мое? Снимали сте ме, че го фърнам? Добре.